Мили приятели, здравейте! Ето че дойде и моя час. Преди абсолютно всичко искам да благодаря изключително много на Норчето за търпението и за това, че даде много, толкова много от себе си, за да ме дочака. Благодаря не на последно място и на вас, че все още сте там, че ви има и че чакате поредната доза мис, която днес по изключение достига в малко необичайно късен час, но така де, действаме много здраво и понякога се случват такива разни вечерни срещи по работа в името на гейминга. Радвам се, че съм си от дома и вече влизам в Twitch-а с идеята да видя някой от вас. О, вече виждам тук Дидо и всички останали. Се тъпвам на бързичко нещата. Така, хайде. Тук ли сте, чакате ли ме, Mastermind, Ириней, Мегара, успяхме да отрепем Мики Маус няколко пъти, сигурно е било много забавно с Нора. Чая ви бе поднесен по-рано от обичайното, а пък от тук на сетне без чак толкова много приказки, но ще ми дадете 2 минути поне. Започваме веднага с The Guest, навлизаме в дълбоките води на доста, доста сложни пъзели. Всъщност опитах се да промотирам нашите стримове с едно извънредно включване днес. За първи път пробвах Facebook Live. Беше толкова забавно и определено един така инструмент, който ще ли ползвам и за напред. Така, добро вечери на Стайлиш, Гъргамел, Шинона, която заедно с Марти и Нора непрестанно се трудят по старта на сайта на българските гейм награди, който ще стартира утре. И този път искам да ми обещаете, че ще вдигнете много шум, ще кажете на всичките си приятели за предстоящите награди, ще ми обещаете, че още сега ще влезете във Facebook страничката Bulgarian Game Awards, ще я лайкнете и ще шервате всичко там, защото това е един ивент, за който всички ние сме мечтали и искаме да го направим по възможно най-добрия начин, а без вас това няма как да стане. Събуждаме се много активно. Между другото, и аз така изпих едно хубаво капучино, след това един зелен чай и съм доста свеж. Това не означава, че ще бъдем до 4 сутринта, но така се чувствам наистина добре и искам да споделя тази хубава енергия с вас тази вечер. Нос ми крат. Какво младея. Миналата седмица имах рожден ден. Годините минават, вървят. Но това няма никакво значение в крайна сметка. Изключвам тук разни скайпове, които стоят включени. Разчиствам терена за игри общо взето. И нямам търпение да влезем в The Guest всеки момент. Всеки момент. Тук съм, да. Секунда. Излезе ли играта? Мисля, не. Секунда. О! Ето я вече. Супер! Готови сме. Готови сме за пъзели. Да видим докъде стигнахме миналия път в тази изненадващо яка игрица. Изненадващо яка, изненадващо трудна. Изненадващо много пъзели, всъщност това си е пъзъл базирана игра, която ни вкарва в ролята на доктор, пристигнал в много странен хотел и търсиш начин да разкрием мистерията тук. Каква е точно историята, ще разберете след малко. Всъщност мистерията се върти най-вече около една жена, обявена за изчезване, виден учен, която изчезва на някакъв семинар и малко по-късно те откриват мъртва. Искам да открия някои така, неща от инвентара, които да не помнят за историята. Секунда. И след това заедно с вас ще започнем да... Вижте колко много неща в инвентара имаме. Заедно с вас ще започнем да разплитаме пъзелите от този път. Всъщност, ето тук веднага да видим. Ние се казваме Евгений Леонов, учен, който занимава с психология и в момента се намираме, мисля, в
Бостън, не помня, това е билета ни, който ни докарва тук за Америка за някакъв семинар. И всъщност ние се озоваваме в този хотел ден преди семинара и вътре почна да ни случат много интересни работи. Оказва се, че страдаме от някаква диагноза и трябва редовно да си пием хапчетата. Това е тук в инвентара. Искам само да си спомня докъде бяхме стигнали миналия път. С ваша помощ ще се опитам да. Да, ето докъде стигнахме. С ваша помощ ще се опитам да си спомня какво имахме да правим, но всъщност веднага се сетих, защото вече имаме опция да отключим тази врата. Тук загадката е много интересна, музикална. След като успяхме да активираме тази кутия, тя започна да произвежда една мелодия. Чувате я? На пръв поглед много лесно, само 5 тона. 6. Виждате тук какво става. Всеки един от 6-те бутона издава звук, подобен на този от музикалната кутия. Виждате? Така, първият тон е този. И вторият е този. Я сега да видим третия. Не е толкова лесен пъзъл, между другото. Само секунда да отворя чата в Twitch, защото малко замръзна. Не е толкова лесно, между другото, да оцелиш точно нотите. Секунда. Така, връщаме се. Не е това. Вторият тон също не съм сигурен дали е този. Даже имам чувство, че втория е този. Може би го оцелих. Да. Втория тон беше горе в ляво. Два ниски има, които са много, много трудни. Но миналия път, общо взето след около 40 опита, успях да отворя вратата. Искам малко да затъмня, за да мога да виждам и по-добре играта. Не чак толкова, че не ме виждате, но след малко ще оправя нещата. Тук е доста тъмно, между другото. Няма ли някакъв ключ? Ето тук веднага от дясно има някакво по-светло помещение. Дано да има ключ за лампа. Ето ключ за лампа. За осветление. Стана малко по-светло, но отново има някакво смущение тук. О, библиотеката се отвори. Само за авторизиран персонал. Важно. Къде изчезна тази? Какво стана тук? Много странно. Библиотеката се отвори, но може би се е затворила отново. Вече не работи, пише. Лошо. Дори не можах да видя какво пише на библиотеката.
За да надникнеш, натисни А. Oversight Facility Area. Преди да вляза тук, а отвътре се чува много странна музика, между друго. Играта, между другото, е прекрасна, наистина много добра. I should light this lamp. Трябва да запалим лампата. Веднага нека да видим дали имаме. Имахме кибрит миналия път, нали така? Сапун, поставка за чаша, списание, бинт, закачалка, алкохол. Запалка имаме, само че тя е празна. Дали не можем да комбинираме алкохола? Не, няма комбайн, между другото. Няма с какво да го комбинираме. С какво да напълним запалката? Запалката с алкохола? Не. Газ. Газ или просто трябва да намерим някакъв кибрит, но за съжаление тук. Син Дунав на Штраус, син. Браво, тестваш, перфектен си. Чуда се само дали си ползвал Шазам или просто... Да, този ключ, за съжаление, повече не ни... Тук има някаква настолна лампа такава, но няма откъде да я включим. Глобус. Я да видим какво пише тук. О, това е бланка на Oakwood Hotel, най-вероятно. Ще трябва да напишем нещо. GWBU, едва ли е това. Има и липсващи клавиши. GWBW. Между другото, това е някаква много странна пишеща машина, защото на пишещата машина няма бутони дел. Не знам дали някога сте виждали истинска пишеща машина, но тук има една лента напоена с мастило. Тези клавиши са включени отзад към тях, има едни такива релефни букви, които натискат мастилото и то печати върху картината и няма как да го делитнеш след това. При всички положения. Да видим писмата отстрани. 9-ти международен научен конгрес. Речта на доктор Евгений Леонов. Това би трябвало да е нашия нашата реч, нали? Евгений Леонов е нашия главен герой. Добро утро, скъпи колеги, приятели. Аз обикновено съм пестелив в думите си, затова ще се опитам да изразя своята благодарност колкото се може по-така добре. За мен е удоволствие да присъствам на този конгрес и искам да благодаря на всички мои колеги, които направиха това възможно да бъда днес тук с вас. За мен значи много да бъда избран да водя този конгрес. Това е чест. Много ми костваше да дойда тук и да бъда това, което съм днес. Не само науката ме доведе тук, но опита ми до сега, всичко, което преживях и всичко, което ме оформил като доктор и като човек. Преживяванията от живота са всичко. В крайна сметка, именно тези преживявания ни правят това, което сме. Моя опит ми казва, че науката и обществото са взаимосвързани. Те са неделими. Ние, като хуманисти, имаме задължението да използваме науката и технологията за подобряване на човешкото състояние. Те, науката и технологията, трябва да бъдат инструментите, за да постигаме така цели в обществото, а не да бъдат инструменти, които да ни объркват. Науката трябва да служи на обществото, както и за това, в името на
културното развитие. И те трябва да правят също за науката. Така. Много кратка реч, но тук може би има някакъв код, нещо, което трябва да се въведе, но честно ви кажа, все още нямам никаква идея. Проверяваме шкафчетата. Да, извинявайте, аз бях сключил камерата, за да видя по-добре играта преди да намеря ключа за електричеството. Долу има нещо. Ха, запалка. Колко хубаво. Взимаме я, дано да е пълна. Тук има нещо долу. Ирен не е мъртва. Вау! Ирен е наш колега учен жена, която е психолог, мисля, и която изчезва на една от конференциите. След това е обявена за мъртва. Вау! Току-що разбираме, че Ирен не е мъртва. Дъжд вали навън. Just a random stand. Много съм добре. Много съм добре. Даже супер. Така. О, тук има. О, глобус, който се върти. И ние трябва да най-вероятно да изберем някой град или пък да вземем от някъде координати. Къде беше пресконференцията, между другото? Бостън, евентуално? Не съм сигурен. Май не сме готови още за този пъзел. Само да видя, има позиции на... Всъщност, ние го движим на всички посоки, но реално то ни показва само север и запад. Тук още един шкаф, който преди малко не видях. Още едно списание. Science Odyssey. Тук са оградени три букви. C, T, O и R. 4 всъщност. Взимаме това списание и ви напомням, че ние имаме още едно такова. Ето го. В което са оградени няколко други букви. Тук са 3. Бен. Пише тук. B и N. Може би ще трябва да комбинираме всички тези букви. Може би те ни подсказват думата, която трябва да напишем на машината. Добре, тук имаме B и N. Така, а тук имаме CTOR. CTOR. Бенор. Собо. Бено. Робот. CTOR. Я да видим. Да отидем при машината. Значи имаме следните букви. Имаме C, T, O, R. Нямаме тук обаче. Може би е счупена. Имаме B, E и N. Може ли от тези букви да съставим дума? Или е твърде рано за тази загадка? При мен скоростта е много голяма, нямам дропнати фреймове. Не знам вие как виждате, надявам се, че виждате добре. Някой се оплаква от проблем с картината. C-T-O-B-E-N. Проблема не е от нас, казва Mastermind. PC Online, здрасти!
Добре, оставаме това и ще влезем в коридора да видим какво има там. Може би в последствие трябва да се върнем тук. Ще видим. Минаваме и покрай глобуса. Няма да можем да решим сега загадката. Аха, тук чекмеджето, шкафчето ни пречи да излезем. Влизаме в този коридор. Надявам се да няма неприятни изненади. Я да видим лампата обаче, тъй като преди малко взехме запалка. А, това е пълнител за запалка. Така, комбинираме го с запалката и вече имаме. О, супер! Лампата светна. Дали не ни разкрива нещо тук друго? След като е сложена там и не можем да я вземем, би трябвало да ни помогне. Просто като освети по-добре мястото наоколо, може би това ще ни помогне да намерим някакъв предмет долу. Но на този етап не виждам нищо, което бихме могли да вземем. Тук има някакви разпилени книги. О, тук се вижда някакъв часовник. Часа е 3:23, може би. Така. Тук има още една лампа. Много интересно. Две лампи. Веднага ще я запалим и тази. Добре. Стана още по-светло в стаята. Да видим тук тази библиотека. Охо. Охо-хо. Ясно. Тоест нищо не е ясно. Това може би е подсказка за онзи сложен пъзъл, който може да видите, ако влезете на Facebook страничката ми Roro Next TV, където между другото можем да си общуваме много редовно. Там поснах една картинка именно с пъзела, който се намира в банята и най-вероятно това е подсказка за него. Най-сетне подсказка. Едната лампа показа другата и тя показа това. Добре, готино. А, ето този надпис, който можахме да го прочетем по-рано. Така, непременно запомните времето, в което влизате, часа, в който влизате. Три и 22 или 3:23, нали така? Запомнете го, хора, защото може и да не можем да излезем. Искам да направя един сейв. Догледаме добре. Номера на стаята мисля, че беше това 9297. Каква тържествена музика. Achievement ми се отключи. Нов свят. New World. Кой от вас обича класическа музика? Е, супер! Стан ви подготви една страхотна игра с награди. Комикс с пълн от Artline. Днес се видяхме с приятелите ни от Artline. Скоро ще има отново много игри с награди на страничката ни във Facebook. Ще се оживиме много здраво. Така че подготвяйте се и подкрепяйте активно българските гейминг награди. Няма да бързам да спра радиото, защото ми харесва тази тема. Ха! Тези хапчета не са мои, не трябва да ги пия. Ами дал. Да се приемат през уста на всеки 12 часа. Моля да видя какъв е този химичен елемент. Не знам, натрий има. Няма да бързам да го пия, преди да разгледам какво има на бюрото. Щраус пише, слушал Уизъл. Safety first, значи трябва да внимаваме с безопасността. Явно тук има някаква техника, с която трябва да боравим внимателно. Вижте какво устройство има тук.
Не можем да го включим обаче все още. Отдел за наблюдения. 503 тракинг на тракиране на обект. Избраната дата за 503 процеса е 25 октомври 1986. Събудих се в 4:23 сутринта. Правилно отворих кутията с инструменти и открих дръжката. Отворих вратата на банята. За първи път пих хапчетата с правилната доза. Открих писмото. Found the letter and turn it on. И включих устройството. Влязах в хола. Правилно активирах източника на енергия. Пуснах лампите. О, виждате ли, това е всъщност нашия... Какво сме извършили до тук, до този момент? Обаче има един текст в червено, на който пише инцидент. Обадих се на номера по телефона 48151 и активирах филмовия прожекционен апарат. Правилно изпълних Dale Drone. Какво е това? Да. Тук ни показва какво сме извършили от това. Доста интересно. Обекта, който намерих, беше класифициран на документ, в който се споменаваше номер 01138. Обадих се на този номер, след това така. Ага, всичко се върна. Тук е за пъзъл, в който се лутахме минали път, помните ли? Да видим третата страничка. Инструкции. Към супервайзора на стаята, I-313, чиято настояща работна станция е Oversight Facility 297. Моля, пригответе стаята за обекта преди той да се събуди на избраната дата. Ще откриете филм, който ще ви ориентира в стаята с допълнителни инструкции. Номер 2. Останете в вашия кабинет за наблюдение, докато обекта напредва, докато обекта прави прогрес. Запишете всички негови действия. Пред погледа ви, вие ще видите, че има секция за инциденти, просто за всеки случай, ако нещо необичайно се случи. Когато поемете пълен контрол над нещата, пуснете фалшива прес статия за изчезването на обекта, за да можете да изтриете неговата информация от записите. Когато приключите, вземете всички документи и ги оставете в контейнера пред офиса за наблюдение. Значи, реално, от този експеримент, най-вероятно този телевизор, някой ни е наблюдавал какво правиме ние в другите стаи, защото на тези листове много старателно бяха описани всичките ни действия в играта до този момент. Явно ние сме част от някакъв експеримент, но все още не можем да се светнем за какво става въпрос и най-вероятно ще трябва да изпием хапчетата. Дали можем да вземем този молив? Да. А дали тази врата зад нас се отваря? Сигурно, обаче... А, ето тук намерихме нещо. Вау! Какво пише тук?
Ние науката. I313. Това е някакъв чип. Къде се отваря обаче? Къде е устройството за... Ето я картата. Никъде не виждам слот за карта. Дали не е тук? Дали не трябва тук да е? Не. Момент, нещо. Много ми е интересно тази карта за къде е. Вижте, тук има още екрани и телевизори, от които може би някой ни е наблюдавал. Но срам, че обсъждате класическата музика. Изключително. А, ето! Ето тук, това е устройството с картата. Enter your password. Какво пише на картата, между другото? 313. Не е 313. Каква ни е паролата? Откъде да я вземем? 503. Едва ли. Не е 503. Девет седем нула двадесет осем. Я да видим 297. Просто гледам комбинации. Нула двадесет осем. Много ме съмнява, че е това. 28. Да не е пък там часовника, който показваше 3 и 22 или 23. А да видим. И 24. PC онлайн пише на стената, отдясно има нещо като табелка. Да, ма. 0297. Едва ли е 297? Да, не. Тук пише помнете часа, в който сте влезли. Ето, вижте какво пише тук. Ма да, къде сме влезли? В стаята или в системата? Тук може би ще има някакви подсказки, обаче стана много сложно. Добре, ще излезем малко на въздух. По-скоро ми се иска да отидем в банята при онзи сложния пъзъл, защото намерихме някаква подсказка за него. Тук стана много
страховито. Нека да спрем радиото. А! Между другото, преди това искам да взема онези хапчета, искам да видя какво ще се случи. Аз забравих, че имаме хапчета там и смятам да ги изпия. Защото понякога наистина трябва да влезем във филма, за да... А, тук пак е тъмно. Come on, man. Кой изгаси осветлението? А, какво? Защо? Не можем да използваме... Пълна запалка. Защо не можем да използваме? А може би лампата и без запалка ще се включи. Да, разбира се. Така, ето и другата. Къде бяха хапчетата? На бюрото ли някъде? Или вътре? Забравих. Май вътре. А, тук пише 313. Ние пробвахме с този код, не стана. Взимаме хапчетата. А всъщност не можем да ги вземем. Не. 313 пише. Горе, ползвахме ли го този код 313? Я да видим. Не става. Добре. Добре, отиваме в банята. Колко много неща направихме тук в тези помещения. Добре измислена игра, малко Escape Room style. Ето го тук този пъзел, който е толкова непонятен, че просто не знам. Я да видим ние какво взехме. Можем да го използваме, ама къде? Use. Не става да го използваме. По-скоро той ни подсказва нещо. Искам първо да видя на коя страна трябва да го завъртим. Гледам горните символи в момента. По-скоро на обратно. Има ли някой символ, който да ви прилича? Този със сушенцето. От сините символи, горния ред. Първи е вляво и втори е отляво надясно. Първите два приличат на белия символ отзад на самия пъзъл, горе вляво. Аха. Хора, много сложно. Тук ще трябва да стане голямо чертане. Има кореспонденция. Тук забелязваме всъщност как всъщност на самото устройство, което е пред погледа ни, имаме два реда с символи. Едните виждате, че на самия пъзъл са отбелязани по вертикалата отляво, а другите по хоризонтал отгоре. Тоест, ние трябва да свържем най-вероятно единия символ с другия. Обаче, как?
Именно да ги засечем, обаче как да ги засечем? Както виждате, окей, да вземем този символ. Какво значи да ги засечем? Да сложим плюс ли? Примерно, как бихме свързали този символ с този? С червени линии ли? Ред и колона и натискаш съответния. Като играта с корабчетата едно време. Тоест, искаш да кажеш, че два символа са свързани, когато тук тече енергия. Добре, хубаво, я да видим тогава как ще свържем. Така. Да речем, че първия символ е свързан. Виждате горе отзад на пъзела най-горното квадратче в ляво. Второто квадратче имаме ушенце и като че ли горе последния символ в дясно. Трябва да е светнат и той е светнат. Третия символ е букличката С с някаква завъртулка, която виждаме на втория ред отгоре надолу най-вляво. И трябва да я вържем с горния ред символи на пъзела пред последния. Там също свети синьо. След това нещо, което ще нарека морско конче, трябва да го свържем и го виждаме на третия ред отгоре надолу най-вляво. Морското конче с триъгълник. Значи ето тук, ето тук също трябва да свети синьо. Ако смятаме, че синьото е цвета, който свързва. Само че ето тук не изгасна връзката. Не, ето я. Съто с този символ. Така. Изобщо не знам дали съм на прав път. Но трябва да пробваме. Така, свързахме морското конче с триъгълника. Имаме сега още едно морско конче с символа на предпоследния ред. Ето този символ с морското конче. Тук също имаме синьо. Ако сме на принципа на засичане. Виждам, че е активен юз, но няма къде да го използваме все още. Виждам, пробвах преди малко. Най-долния с... И тук виждаме ето този символ, който трябва да кореспондира с този. Също е синьо. Не знам. Доста абстрактно. Доста абстрактно. Действително може да се използва този криптекст. Но къде? Но къде? Само секунда да си отворя прозорца, защото днес е много студено. Нещо по-сложно ще е, казва, кой казва тестваш. Добре, очевидно и за тук не сме много готови. Играта става доста трудна. Какво мислите вие? Излизам от злокобната баня. Искам да видим пак този филм, дали нямаше някакви подсказки тук. Или тук имаше подсказка, която вече използвахме.
ето това е подсказката за Orientation Room номер 297. Я да гледаме внимателно. Това е спалнята, от която се будихме. Това все още не сме го виждали. Вратата. Ого! Това го решихме. Това беше подсказка тук за пъзела долу, който решихме. Тук какво имаше? И тук нещо решихме. Не, тук нещо взехме от този шкаф. Мисля, че тук си свършихме работата. А, обаче... О, не. Ама не, ние това го решихме всъщност, нали така? Точно така. От тук взехме някаква дума. Този ни пръв поглед много сложен пъзел го... се справихме с него. Този път е светло, никой не е угасил осветлението. Приятели, доста трудно, не мислите ли? Значи, от една страна, тук имаме този глобус. Имаме някаква дума от напишетата машина, която трябва да напишеме. И две списания. Дали не са три обаче списанията? Travel Info. Я да видим тук. Волгоград. Дали не е Волгоград, Бостън? Я да видим тук на глобуса дали има Волгоград. Така. А, има го Волгоград. Ето го. Пет градуса на север и 8 градуса на изток. 58. Няма нищо друго. Можем ли от заградените букви в списанието да измислим някаква дума? Да, ето ги заградените букви. Аз ги написах. Липсва само буквичката R. Мислете. Кой каза, че е лесна играта? Искам да разбера. Кой каза, че играта е лесна? Никой, нали? Сега ми хрумна нещо. Чакайте, че нещо много се заиграх с този Facebook Live. Искам да пусна един пост и да покане още зрители, да видя дали има будни птици. Сега ще направя един експеримент, че вляза в профила. Трябва ни малко помощ! Трябва ни малко помощ! Сега ще помоля за помощ. Надявам се няма да ми се разсърдите. Go live! Help me with the puzzles. Филин е глупости, не измислям. Така, Twitch. Тя ще напише името на... на канала ни. Да видим дали поне още един човек ще влезе. Може да влезе сега на страничката ми, на Роро Кавалджиев. Така,
Ето го тук всъщност. Ето го Facebook Live. През телефона ти се активира камерата и веднага си наживо. Може да ме гледате сега във Facebook. Отидете на Роро Кавалджиев. Влезте там в чата. Да. Помогнете ми с пъзелите, приятели. Вече имам 2 зрителя. Пуснах се лайв по никое време, тъй като в момента в канала ни в Twitch, който виждате в заглавието на това включване, седиме с едни приятели и се опитваме да решим няколко не много лесни загадки. Сега ще ви насоча към една от тях. Мили приятели от Twitch, в момента говоря на хората от Facebook. Правя телемост между Facebook и Twitch. Ето ни тук в хотелската стая. Сега ще отида да видя, да ви покажа какво може да правите, ако ни гледате в Twitch-а. Може да се включите към една друга аудитория, с която в момента играем пъзели, като в добрия стар мист на времето по ММ. Така че, ако случайно не ви се спи и имате добри логически умения, можете да влезете при нас в Twitch TV на клон черта Next TV България и да ни помогнете да решим тези нелеки загадки. Виждате тук за какво става въпрос. Направо... Направо... Какво да ви кажа? Просто лудница. Имаме нужда от помощ, от свежи умове. Играем играта The Guest. И се главоблъскваме много, много, много здраво. Поздрави на Георги Ганчев, Петър Димов, Ферат Реджебов. Правя това кратко включване във Facebook, за да ви поканя в нашия канал www.twitch.tv на клона черта Next TV България. Забавляваме се много по никое време. Ай, виждам, че и във Facebook има живи хора. Много, много сложна загадка. Имаме си, разбира се, инвентар с сумати предмети, включително и библията. Част от тези предмети трябва да използваме по някакъв начин. Общо взето правя крос промоушен в момента през Facebook, рекламирам Twitch канала ни, в който всяка сряда играем пъзели, а през останалите дни има интересна програма с други интересни игри, които не само може да наблюдавате, но и в които може да участвате по някакъв начин, най-малкото с коментари. Отстрани има чат, като добрия стар Мирк. Така че това правим в момента, приятели. Видели сме се в чудо. Между другото, тук за този пъзъл има някаква подсказка, но преди малко пробвахме да се опитаме да използваме тази подсказка, но на този етап без успех. Това устройство ни показва символите, които виждаме и на самия пъзъл отзад, по вертикалния ред и по хоризонталния, символите в бяло, които виждате отзад. Роро вика, устарял си и ти. Поздрави от Базел, аз бех на матч и паднахме. Браво, Иляне, да, всички устарявахме. Мерси на Жорката, който разяснява за Facebook Live опцията. Много, много яко. Христо Гогов, с удоволствие бих ти дал поне 5 Alienware-а. Така, този лайвстрим във Facebook ще приключи след малко. Надявам се, че ви е станало интересно. Ако искате да се добавяте повече, влезте в Twitch-а. Спирам сега живото предаване във Facebook и се връщам в Twitch-а при тайфата, защото главоблъсканиците продължават. Благодаря ви за вниманието. Така, много яко. Добре, сега мога да го постна клипчето, за да го видят и други хора. И се връщам при вас в Twitch-а, за да видя дали много сте ми се разсърдили. Не много, нали? Супер! Така. Добре. Да се концентрираме внимателно. Тук нищо не можем да направим в момента. Имате ли някакви други идеи, скъпи приятели? Да, виждам как на цилиндъра има сини плюсове. Определено се вижда това нещо. Нямате звук. Как така нямате звук, приятели?
едно, две, три. Аз тук при мен индикира, че всичко е наред. При мен индикира, че всичко е наред. С изключение на това, че отново отново не мога да вляза в играта. Какво направих аз? Отново ми се появи този проблем и ще трябва да рестартирам играта. Тази игра ми прави на няколко пъти този номер. Не мога да се върна. Последния сейф от тук. Ние не сме, така, не сме напредвали много. Обаче не мога с Alt и Tab да вляза обратно в играта и не мога и да я спра. Между другото, неприятна работа. Интересна е, да, доста интересна е играта. Но се опитвам да дори да изключа с Alt и Tab. Защо? Феротаки са тук! Здравей, добре дошъл! Ще трябва да изчакаш малко. Нямам и мишка, въобще не знам какво да направя в момента. Всичко блокира. Някаква друга идея за комбинация от клавиши, този Windows Key с нещо? Control Alt Delete, да, с Task Manager влизам, обаче Control Shift и Escape. Не. С Control Alt и Delete влизам в Task Manager, но оттам нататък нямам мишка. Сега се появи End Task. Момент. Да. Спрях играта най-сетне. Сега ще се опитам да я пусна отново. Нещо просто забива. Така, пускам отново играта. Роро е мълчалив. Как ще съм мълчалив, бе? Не съм спрял да говоря от самото начало. Така убихме програмата. Става някакъв проблем, когато превключвам от играта към други програми. Не знам защо. Мухлю голямото копче няма да натискам, защото е опасно. Така. О, един без 20 ще поиграем още малко при всички положения. Като гледам и на вас, много не ви се спи. Ще ви позабавлявам. Играта ще стартира след малко. Трябва ти няколко секунди. Иво Манов не спи, сигурно монтира видеото от Gaming Nights Drink Edition. Да ви кажа отново, след няколко часа на GameAwards.bg започва гласуването в различните категории. Новата категория, която ще добавим утре, е най-добър Puzzle Quest. Така че надявам се да участвате в избора на игра. Първо, утре ще видите във всяка една категория един по-голям списък. Ще може да гласувате по 3 от всяка категория. Вашите гласове ще ни помогнат да оформим номинациите на 29-ти по време на Gaming Nights в Ялта. Ние ще обявим номинациите. Във всяка категория ще има по 5 номинирани. Нали се ще, значи ако е имал списък с 20 или 30 заглавия или имена, вие трябва да изберете няколко от тях. Всъщност 5, за 5-те с най-много гласове ще се квалифицират за номинации. Те ще бъдат номинирани. И след това от 29 юни от 29 май до 21 юни ще има 3 седмици гласуване, за да се определят кои да бъдат победителите. А победителите ще бъдат обявени на 25 юни на Bulgarian Game Awards на амфитеатъра на София Ринг. Може да го предаваме на живо и така. Играта много се бави, но се надявам, че сега ще тръгне.
всеки момент. Не, не свършва стрима. Продължаваме след секунди. Роро, що не провери активността дървото днеска. Мухлю, видях ти коментар малко по-късно, иначе щях да поровя там между това дърво. Ще пускам този Facebook Live, ще правя включвания от интересни места, обещавам ви, така че трябва да почне малко повече да се промотирам и то в преди старта на новия сезон, така че ще измислям всякакви интересни неща, за да се забавляваме заедно. Добре. Хайде игра. Така. Отново сме в играта, само да видя дали вие виждате. Да, виждате я. Чудесно. Така. Лъвоблъсканиците продължават. Тази страничка, тази лампа. Само да видя в този сейф, ние дали бяхме влезли тук. Или трябва отново да вземем картата. Да, влезли сме. Значи, търсим кода за ето това устройство. Трицифрен код, все още не сме го намерили, с който най-вероятно ще се отвори вратата зад нас. Намерихме карта, сложихме я тук. Какво друго търсим тук в тази стая? Мисля, че това е. Тук пък търсим правилните координати, с които да нагласим глобуса, който най-вероятно пък ще отключи някаква друга подсказка. Пробвахме с родния град на нашия главен герой, Волгоград. Волгоград. Пробвахме с Бостън. 4.12. 4 градуса север, 12 градуса запад. Нямам никаква идея, приятели. Много сериозно забихме тук. Доста е сложна играта. Наистина е доста сложна. Пробвай 4.20. Едва ли. Девет градуса север, 12 западни. Имате ли някакви идеи? На кода пробвай 412. Защо 412? Добре, окей. Я да видим сега. Смятате, че глобуса има референция към кода? Възможно е. 5 и 8. Прави 13. Не, едва ли. Тук пробвахме и с 313 този код, който видяхме долу. Аз викам да огледаш колко бюрото казва Mastermind. Погледнахме го добре. Мисля. Видяхме тук всички документи. Това е речта. А не, това е тук. Да. 4.23 пише. Пробвахме го 4.23. На втория ред. Мисля, че го попробвахме. Я да видим. Това е часа, в който сме се събудили, между другото. И часа, в който започнахме играта. 4
И 23. А, стана! Е, супер! Добре, и какво сега? Какво ни показва тази камера? Някакъв удивителен. А, тя гледа към бюрото с пишещата машина. Гледка към хола. WNDC RJB. RJB. А, и тук се включиха някакви неща. Completed. Тук сме свършили всичко в тази стая. Така. В банята се още не сме. Тук има някакъв бутон пауза. Добре, вратата вече не се ли отвори отзад? Я да видим. Пишещата машина. RJB. Я да видим. Нямаме буквичката R. Тук намерихме списанието, между другото, с оградените букви. И би трябвало то да, тъй като е близко до тази пишеща машина, най-вероятно това да е подсказка. EFA. EFA. А, това не го бяхме. EFA. EFA. Бен. Не бяха ли други буквите преди? Бяха други, сигурен съм. 100% бяха други. Бен и F-A. Това са буквите от списанието. Имате ли някакви предположения, приятели? В момента сме на Волгоград, родния град на доктора. 5 и 8. 5 градуса запад, 8 градуса изток. Но ми, аз съм убеден на 100%, че буквите от списанието бяха други. Може би сега, след като стартирахме отново играта, ма няма логика да са различни. Не мога да разбера защо имате проблем с картината, след като при мене имам директна връзка от кабела, интернетът ми е супер бърз в момента. Очевидно нещо от Twitch, най-вероятно. Бен.
Добре. Може би има трето списание, защото имахме букви C, T, R. Само че R буквичката я няма. Една буква липсва. Да намаля битрейта. Я да видим. Видео. Секунда. Оф, само да видя откъде да намаля битрейт. Защото тук от този лаптоп стримвахме от Gaming Nights последния път и може да са променени настройки. При 8-крат не прекъсва. IDK, къде беше битрейт? Resolution downscale. 1000. Йово, здрасти! Оф, Марти, къде беше то битрейт, бе? В settings, в видео ли? В broadcast settings ли? Не. Битрейта... Аха, максимум битрейт 3000. На колко да го сложа? На колко да го сложа? В момента ми е на максимум. Слагам го на 2500. Така. Добре. Този глобус крие нещо, обаче... Какво? Явно разбрахме тук, че трябва да намерим допълнителния клавиш, за да напишем правилно думата. Но къде е? Сигурно се крие в глобуса. Видео quality от Twitch, който му насича да си намали. Подсказки тук по екраните. Да, ето тук горе на дисплея пише нашето име Евгений Леонов E503. Тук нещо да не сме изпуснали по тези стени, по които принципно нямаше никаква активност. Тук няма активност. Сложна работа. Задънена улица, яко. Добре, фокусирай се, Рорка, фокусирай се. Фокусирам се върху глобуса. Фокусирам се върху глобуса. Дайте да го разшифруваме този глобус. Да го разгадаем. Ние имаме единственото нещо, което имаме като опорна точка в глобуса. Това са двата града. Ние летим от Волгоград към Бостън. Ето тук сме... JFK, точно достъп. Волгоград, Ню Йорк и Бостън. Да не би да трябва трите координати, трите... Я да видим сега. Волгоград, 5 и 8. След това отиваме в Ню Йорк. Опа, Ню Йорк. Ню Йорк.
то Глобал защо обърнат някакси? Ванкувър и Лос Анджелес ги дава. Много странно объркан този глобус. Наобратно е. Доста странно. Добре, ще го приемем по този начин, но не мога да разбера защо е объркан глобус. В такъв случай Нью-Йорк трябва да е някъде тук. Нямаме Нью-Йорк. Как така нямаме Нью-Йорк, бе, хора? Нямаме Нью-Йорк, да. Този глобус е доста странен. Той е разбъркан. Какво прави Бостън тук и какво прави East Coast от западната страна? Не мога да разбера. Има Бостън. Добре, няма Нью-Йорк, значи правиме Волгоград и Бостън. Айде първо отиваме на Волгоград. Ай, правим впечатление, че горе в дясно пише slowdown. Аз мога да забавим някакси глобуса. Дали не иска от едната точка да стигнем до другата без прекъсване? 5 и 8. Ето сега намаляваме така. Намаляваме скоростта на въртене и отиваме към Бостън. 5 и 8 и 4 и 12. 4 градуса север, 12 градуса запад. Онези думи с три букви на екрана може да са съкръщения на градове. Може, Дидо, между другото. Да видим. Това е добра идея. RJB for London. Това да не е Лондон нещо. NCLTAN. RJB. Спят. Абсолютно колбичи ти, разбира се, че е на западен, просто съм се объркал в посоките. Исках да кажа, че Нью-Йорк не го намираме на West Coast, изобщо не беше изобразено на картата. Радвам се, че ти направи впечатление. Лондон 4, Лондон 5, какво да е това? URV, Уругвай. Пет, URV. Какво е това URV, бе? Я да го видиме. Ако изобщо има общо с този глобус. Град с Ю. Е, тук има Улан Батор, само че не е той. Няма Ви. Това е някакъв смесен глобус между Земята и Марс. Нямам идея, приятели. Просто нямам идея. Тук. Не, няма нищо. Викаме, бе, не сме пропуснали нещо от чекмеджетата, но нямаме.
нещо по библиотеката. Прегледахме много внимателно, няма нищо тук. Часовника, какво пише на него, САЕС. Нямаме активност, не можем да го отворим. Огледален надпис на вратата. R297. JB. Ако B е Бостън, J е Йоханесбург. RJB. Тази вечер хич не ми помагате. За разлика от Broken Sword. Определено на тези монитори има подсказка. Какво пише тук горе? 8B и C и L. O, B, F, C и L. Затруднявам се. Извинявайте, трябва да отговоря на майка ми, която е далече, далече. Вие мислете през това време тези букви какво биха могли да ни дават, евентуално ако те са решението за глобуса. Да се върна само към Twitch-а. Лошото е, че нямам абсолютно никаква идея. Искам отново да видя инвентара. Списанието е ясно. То е за пишещата машина, там ще трябва да напишем някаква дума. Тук на тази сребърна плочка да видим дали няма някаква подсказка. Тя е от хотела Белмонт, Масачузетс. Там се намира нашия хотел, който се нарича Окулт. А, ето го трето списание, май. Да, да, три списания са точно така. CTOR. CTOR, това са на пишетата машина другите три букви. Или четири, всъщност, само да видим дали тя стои още.
T-O-R. Бенефактор. Е, бенефактор е добра дума, само че ни трябва R. Нямаме, за съжаление. Така. Тефтера сме го използвали. Статуята не. Този boarding pass искам да го видим отново. Волгоград, Бостън. Долу на тръбата под монитора точно пишеше 62342. Рейч агенс на кого да кажа, че стримвам, не мога да разбера. Долу на тръбата под монитора пише 62342. Къде? А и това как може да ни помогне? На тръбата под монитора. Забихме на една крачка от решаването на пъзела с пишещата машина, но според мен копчето и буквичката най-вероятно са скрити в глобуса. На монитора с удивителния, казва Blackwind. Къде видя да пише 62342? Не виждам къде пише 62342, не виждам на тръбата под монитора. А, рече генст. Няма значение колко сме, важното да ни е готино. Още ще се полутам. Не може само с един решен пъзел да минем тази вечер. Искам поне още един преди да приключим стрима. Тази вечер ще е малко по-кратък, разбира се. Не искам да издевателствам над вас. Тук е това чекмедже винаги ни пречи да минаваме. Явно трябва да наберем правилните координати. Според мен трябва, след като имаме клавиш slow down при завъртането, значи много добре трябва да напаснем. Значи твърде вероятно е да трябва да симулираме нашия полет. Така. Значи окей, от Волгоград тръгваме към Бостън. Забавяме въртенето и много внимателно напасваме. Оп. Ето, успях, само че нищо не става. Този радиатор няма активност. Брутално лутане. Дай да видим евентуално кола с батерията или да търсим буквичката Р. Това за друга не май ще ни трябва, казва CallBGT. Да не би да трябва да изберем някакво града, горе има
пише NCLTHRN. Не, съмняваме чак толкова. Ако глобус е информативен, то за къде ще ни трябват координатите? Не мога да разбера. Ние в момента все още се надяваме, че този глобус може да бъде отворен по някакъв начин и... Я да видим. Ако е само информативен, какво ще правим с тези координати? 4 градуса север, 12 запад. Мегара казва долу оранжевата тръба до подък от монитора. А защо не мога да вия тази тръба? Оранжевата тръба под пода на монитора. Къде отива тази оранжева тръба? Е, това е оранжевата тръба, нали? А тук пък тези червени линии какви са? Какво свързват те? И защо са само на определени места? Май ще прави извънреден стрим тази седмица. Нямам идеи за сега. Никакви идеи. Мили приятели, освен да си лягаме вече, да спинкаме и определено ще направя един извънреден стрим, за да компенсирам късното начало и ранното приключване днес, но наистина се наложи да ме няма. Умората си казва думата и не мога нищо повече да измисля на този етап. В неделя преди норчето е свободно. Може и тогава да се гмурна, мисля. Да, мисля, че е по-разумно да си лягаме наистина, защото знам, че вие няма да си легнете преди да съм завършил стрима. Затова правя един сейв. Бамбучето няма да читваме изобщо. Как ще читваме? Не сме читери. Много рядко ни се е случило, между другото, да читваме, и то само в моменти, в които има бъг в играта, тогава проверяваме вече най-накрая дали случайно нещо не се е случило. Сега пък играта нещо спря отново. Не мога да превключа на OBS-а, но се надявам, че ме виждате. Ами, да, смилих се на трансляващите хора, смилих се и на себе си, защото и аз съм рано пиле. Някъде към 8 часа трябва да изгрея, така че имаме 6 часа и 45 минутки да се наспим. Ми хубаво, добре. Беше готино, приятно, забавно. Надявам се, че е било хубаво и в компанията на Норчето. Не забравяйте утре сайта за наградите стартира. Разчитаме много на вашата подкрепа и не забравяйте да се наспите много-много хубаво. Сега ще си взема един готин врял душ. И направо заминавам в леглото, мечтайки за Abduction,
броени дни остават. Между другото, наш екип заминава на E3 в Лос Анджелис. Искрено се надявам там да имаме пълен достъп до щанда на Microa и до създателите на играта, за да можем да се върнем с ексклюзивно интервю и повече информация около Siberia 3. Много ви благодаря за компанията. Беше един дълъг стрим, който започна още в 16 часа с Данго, след това през Норчето и след това аз. Ето вече колко? 7 часа. 7 часа програма. Скоро ще станем и денонощни, надявам се. Очакваме ви в Ялта на 29-ти, когато ще направим специално Overwatch Party и когато ще обявим номинациите на наградите. Лека нощ на всички, мили приятели. Ако успея изобщо да спра стрима, защото играта отново блокира. Добре, мисля, че ще се оправим. Да, ето. Ето ме. За да ви кажа лека нощ. О, хубаво се протегнете. Вземете си едно хубаво душче и лягайте да поспинкаме, за да съберем сили за утрешните приключения. Това е от мен, приятели. До следващия път. Лека. Лека нощ, лека нощ. Не забравяйте да направите минутка за медитация, да издишате ниските честоти, да се отървете от стреса, от умората на изминалия ден, да си легнете приятно и да отпътувате в света на сънищата. Чао, чао!